ще ви демонстрирам как най-бързо и лесно да си подготвите шалтето за експлоатация на плажа. Сега вземаме шалтето и отваряме циповете, които разделят шалтето на два сектора. Вземаме го напрема, прегъваме го за по-голямо удобство и го напъкваме в по-малката част. Напремите са отрязани с размера на шалтето. И така, после затваряме ципа. После обръщаме шалтето за по-голямо удобство и започваме да поставяме долната част на напрема. Прегъваме го пак до две. И го изкупваме до долния край на шалтето. Наместваме го и затваряме ципа. Така и по този начин тези два ципа остават скрити и предпазват от навлизането на пясък. И след това продължаваме с поставянето на шалтето в шаблона. Тази шапка поставяме горе, в горния край и един силен вятър, шалтето няма как да отлети. Другото, което е за здравина, това са тези коланчета, които се получават тук отзади, ето така, и дават по-голяма здравина. От долния край също имаме две коланчета, които също се заключават. И при една евентуална буря няма как да излезе.